Днешният трейд рекап на злато. Както влизаме в момента сме на all time highs, понеделник е, няма някакъв фрапантен нюз. Понеделник сме, няма някакъв фрапантен нюз, който да ефектне маркета, но сме на all time highs, което значи, че като брейкне high time frame, нали, висок time frame, структура като примерно one day, такива работи, принципно, значи, че ще ходи нагоре и ще рипа, нали, това не е всеки път, един вид, това е гамбъл, така си мисля, че винаги ще ходи нагоре, но излезе доста добър сетъп, като влизаме в самата сесия, маркаме лоу на Азията, хай на Азията, огледаме всякакви булиш, бериш, конфлуенси, всякакви breaker блок, bullish fair value gap, bullish order блок, bullish fair value gap е доста 5 минутни като цяло, и дори да си го направите като едно цяло, това го махме, защото не го респектва, може да го направите като един цял imbalance range, който е цял fair value gap, ама нали трябва от нещо да ентърнем да има горе да представя къде своем самия stop loss. Понеже скелваме на една минута, влиза в това е fair value gap, махаме другите, може влезе в другите и да махнем горните, които не ги респектва, както този. Махаме ги, скелваме на една минута, маркваме всякакви fair value gap-ове. Като влиза в fair value gap 5 минутен, влиза и в този fair value gap. Всъщност, както ли в този fair value gap, може да нетем доста по-добре, но не ентърваме по-добре. Влиза в този fair value gap, ентърваме тук, да, на този кендъл. Слагаме стопа под последния, под този fair value gap, не последния. Въпреки че трябваше, може би си го сложим под последния. TP хая, който е точно в Asia Assist, който може да го свипне. И плюс това няма много bearish confluence и влизаме в самия Asian Session. От Asian Session в Full Session няма bearish confluence, които може би да ревърсне. И това е може би силен bias, който имам. На една минута ентърваме хитвани take profit. Можеше да ентърна доста по-добре, като пускаме Equilibrium от тук до тези highs. Влиза в този 5 минутен fair value gap, в този 1 минутен fair value gap и в 15, 5 и 1 минутен, по-скоро 15 минутен, чакай махна това, 15 минутен еквилибриум от тези highs до тези lows, хитва го, влиза в 1 минутния, напълно перфектен execution, ако бях изчакал, но това ми беше достатъчно. Слагам самия stop loss под този fair value gap, но ако трябваше и нали, едно към едно горе-долу самия трейд, като сигурно още ще ходи нагоре, ма нямаме previous дата от самия чарт, по който бихме сложили самия take profit, което е гамбо. Сигурно ще продължава нагоре, да, но за какво да вземем този риск, като можем просто да си... Аз съм бил сега с камера, ясно. Ако можем да просто вземем позициите да я затворим, защото не знаем, може да продължава цял живот, може да ревърсне иста след като хитне това ликвидите на тия хайс. Така че вземем с take profit, толкова е take profit, като не си давам втори take profit, понеже няма върху какво да сложа take profit от previous дата. Как може да ентернем по-добре? Както казах, влизаме тук, ентерваме тук и си ги слагаме под този low, като тип ще да е тук. Горе-долу ще е също. Не мисля, че има голяма разлика, но по-добре бих екзекютнал тук, влиза в Equilibrium, влиза в 1 минутна работи. И това е като цяло, това е тейк, който трейднахме. Тейкнахме. Тук горе да го затворихме. Толкова съм в акаунта. Ако продължава да ходи нагоре, не бих искал да трейдваме, защото тук абсолютно всичко ме е по стратегия.
влиза в 5-минутен конференс, влизаме от Continuation, от Asian сесията, Continuation в London сесията, 5-минутен, 1-минутен Fair Value Gap, затваря и има даже и след това по-добър начин да екзекютнем. Не екзекютваме по-добре, каквото да е, едно към едно горе-долу се пада самия трейд. Тази седмица бих трейдвал, утре не бих трейдвал със сигурност, има доста нюз, които и много ще ефектнат сигурно на маркета. На all-time high сме, прави си каквото се иска, напълно нормално, инвестират се много пари в това, махат се, влизат абсолютно много пари всеки дневно. И това ще е до трейд рекап. И ще трейдвам, ще има трейд рекап, когато трейдвам. И